хора без глупости. За 3. Не много глупости говориш. Николай, ти почвам клипа. Почва. Продължава да почва. Да, почва вече. Остана. Николай, кажи какво. Здравейте, хора! Днеска се смеем на Николай и неговата игра. Гледайте ма как бъгам. Ай, още няма 10 секунди се игра, намерих Айран. Много съм добър. Да, честно стан. Така, Как ще го копаш, бе? чуй, трябва да дърво да ви кажа случайно. Крува се? Намерих самотна фиданка. Чем поведа от си чува? От не, Николай, много зле самотни фиданки. Кой си намерих? Аз намерих две самотни. Аз намерих Самотна фиданка. И аз намерих Не една. си мъж все пак. Не, и самотна. Все пак не са прейтинъчни. Аз намерих. Ние поне са правим за разлика от теб. Аз намерих не самотна. Ти само се слушна. Чочко, сега ще изкопая Айрона. Ще те и булцах. Нашия сега ще мори да роди. Ей, Николай, ти ли си? Аз намерих въглища. Вие бе. Николай. Ти ще ме биеш, бе. Да взема дървото. Не си хил. Кой ни играе в един сервер, нали ще ги крейхаме? Ще ги правим и ще ги даваме. Махни се, бе. Давай хора, сега копая малко. Кулчи дърво. Тихо, имам много малко за YouTube. Буквално. Анката има. Не съм просто, наистина си ма приключи. Да. Ганка, защо имаш толкова малко? Така, взех малко колче, тук да изключим айранката. За какво ли? С семена. Намерих. Хорица. Намерих. Иво намерих самотна фиданка, обаче страда. Не бърки, има много малко за мене. Обаче много е бана. Обаче в данка. Зло снима за теб. Хорица. Иска. Трабант. Стига си место трабанта. Обаче преси. За мен е последната. И тук има дърво. Ето е последната. Чакай. Чичка, ще приба. Хора, правя си кирка. От тук вече съм самотен. Чичка. Steve C again. Саплинг. Аз имам две саплинг. Кой си? Заседи ги, Николай. Аз съм сейф. В мината. Иво имам два саплинга. Кой ще прави крафтинг тейбъл? Николай вече Аз направи. имам крафтинг тейбъл. Всъщност нямаш, просто се сложи. Кой е слабак от кариера, бе? Николай е най-слаб. Иво го намери. Е, той е моят човек. Направи се. Направи се, че Е, той е, бе, вие сте в другата мина. Елате да ви покажа къде Ивайло го намери. Направи Точно в тази мина сме, питай Иво. Айде, махайте се от тук. Взимайте крафтинг тейбъл да търсим дърво, че много ми лаги тук. Добре, аз имам 2 дърво. Не знам за какво ви стигна. Аз имам Аз имам 4 купи. Аз имам Чакай, бе. пиксел. Иване, това ти си, бе. Да, където копам. Мес. Да. Меска. Дам ти тази кирка. Ама ти имаш. Аз имам вече. Вземеш крафтинг тейбъл, аз ще направя фурна. Да учебе ли? Аз направих, бе, човек. Иска да почнем на всеки, че тук няма дърво. О, хора, ви сериозно ли? Айде да пъти, аз искам да играя. Ми стигли с Майнкрафт. Защото искам да ще направя ножица, бе. Ще топлиш. Иво тъкво се намерих. Ето и аз имам. Тук няма дърво. Пребам се. Айде. Обаче, да. Ти не ходи, че имаш въглища. Аз имам въглища. Няма да го спирам. Не го почваме нов сервер, защото Иво. Защото Николай пръдна и Защото всичко се напърдя. Телефона му почна да бъга заради... Ники, аз съм... Хора, чакайте. Неговото биене на предния. Аз съм след Ивайло Николай, аз като влеза си че. Добре. Да не Чунго! Аз съм прав. О, чумка ли е, човек? Казах ти, Намери Ники влезе. Ета пречукам.
гледай се. Аз те прочуквам наистина. Аре, лач. Има джиня. Намерих джиня. Съберете дърво, Иване, съберете дърво. Аз ще събирам джиня. Аз ще събирам дърво. Някой трябва да намери колко бис. Николай събира да и върва. Аз ще търся колко бис. Намерих колко бис. Виждате колко е приятно да играете с нас. Просто виждате красивия Николай, колко е тук. Виждате Иван, колко е просто сейски или месиски и така. Абе, чупя джиня, бе! Ще посети, нямаш последна готва. Да, ще направим семена и ще посеем курва. Какво? Гаджето, че му нямаш последна глътка. Той няма гадже. Всъщност имаш идеи за гадже, но... Вижте ма къде съм. Намерих пясък. Аз пък намерих много такива, много само. Аз намерих тухички. Намерих много дървета. То не, ние не ги виждаме, Николай. Ясно. Значи си сляп. Ами, знам за теб, обаче ние какви сме. Може би по-сляп. Какъв влак не съм? Иво трябва да намерим мина да направим айран и да взимем и че работа. Ай, спива, човек. И аз мислех същото. Аз се замотах някъде в джунглата. Буквално хванам съм от гората. Абе да чи. Ела, чакай, Иво, чакай да убие тази овца. Абе, не я убивай! Тя се бие! Не, Николай, Иван, не я убивай! Нали? Иван я убие. Има малко овче да се направите ножици. Ама тя роди малко овца. Тя... Чакай да си направите ножици. Елате и тука. Елате. Гледвайте, ма. Къде си ти овчичка? Колко биеш, Иво, колко биеш? Ще отида да го взема. Намерих кокошка. Колки си ще си правиш по Аз имам колко бейс, бе, човек. Добре. Може да направим късано дърво с голямото дърво. Имам 4 колко бейс. Фермата на градена. Много, Николай, много колко би. Човек, нали знаеш, че се размножава да по 3, когато порасне. Искам да ви Така кажа, че- че ви се извинявам, че 18 април секси гърди. Да гледаме. Е, се яла ловят. Иво, къде си? Иво, 36 години. 39. Аз 20. 36 или 39? 46. Жец. Какъв е скина, човек? Братче, лъжи се. Сесило, Иван 52. Аз не бих Иван, не го забравяйте. Не се праси. Иво, къде си? Извън гората. Ой, по-ванко. Иване, до тебе съм. Но пустинята сме, човек. Те не гледат. Чакайте. Иване, защо ме събравяме с себе? На къде да тръгнем? Да. Да може да го чупиш по-лесно. Какво иска да направим къща? На дърво. Николай, обърни се към мене, бе. Искате ли да направим къща на дърво? Нищо какво има, бе, брат? Искате ли да направим къща на дърво? Що да не? Какво да направим къща на дърво? Какво да направим? Николай на дърво. Добре, аз съм на дърво. Николай е малка папка. Хора, ще се качваме на някакво дърво или ще седим тук като пукай? Ще седим тук като пукай. Намерих много джиня. Дури. Динка. Намерих динка. Защо, Иване, ще правим семена, ще го размножаваме? Лъгнете се двоята джиня. Не. Взех 5 джини. Взех 5 джини. Аз имам 50. Аз имам 50. Да убим този овца.
Овца, следва една. Да си нашия спътник. Овца голяма. Имам семена. Аджи, следва една. Това няма да помогне. Абе, давай зито. Знаме, човек. Следвайте на. Иван. Има още една овца. Има зачало. Гледам, аз си говоря за овци. Овци. Ги намерих. Ти си гей. Имаш клипче за YouTube. Ти тъпи си. Не. По-добре да се оригнеш. Както прави разврат. На май? Пустина. А не, човек, аз не я виждам душа. Знам. Така гледах типично да. Сега гледаш типично ли, бе? Скумингел. Дам те пребим. Сега представете ли си типично да има такова? Майнкрафт. Не, да искат авторски права, че сме ги споменали в клипа. Да! Николай ще им даде една преднеш, се оправя. Ето е джамата къща на дърво. Ето тук. Направо се причука от всякъде пас. О, не! Гушата е за тебе. О, не, тук е Николай. Не смей! Тръпнаха се от тук. Абе, ще изгърме камерата. Махай се. Аз не. Защо си падало високо място, бе? Не падай. Той умря. Какво бе? Кой бой? Кой? Кай да снимаме. Абе, стига сте ще шукам. Представи си, аз не снимам. Николай, ти си много зле. Сега ще изгадам вълна. Намерих колко виж. Аз намерих вълна. Ами не ги намерих. Паднах и умрех. Тъпа най. Поне не взимам нещата тук. Аре, човек, върни ми ги. Ще ми върнеш. То нямаше, имаш диня. Имам всичко. Имам колко бенз, имам дърво. И аз ще го решиш. Ела сме ли да вървим? Ванка, виждаш ме? Басти. Добре, като дойде, че тук спирам клипа. Къде сте ви, човек? Някъде. Чуваме! Един шматка дойде при мен. Ще спирам клипа. Така съм аз. Ще спираме и сега клипа. А ти си не. Иво, не да го спираш. Що? Виж колко време снимаме вече. Колко? Добре, айде да се заведем нов. Спираме колко? Някъде към 18 минути. Убих се. Супер. Смешно като някакъв. Да, се пака празнини, но як се смея. Давай, много ясно. Че кога не се смея като гей? Просто късо. Кога Николай не се смял като гей? Отнече говорите си говорите си велка на Николай. И Петко. Николай. Аз казах бум. Ама и Николай после каза бум. Изключи зомбаците. Добре, пичови ми след това да е за клипа. От 34 до 40 до Бе, знаеш, 50. няма го изправиш. Никъде няма го слагаме. Ай, пич. Чао. Кажи чао, беш матка. Чао, аз се загубих. Не, няма да го спираш. Хора, чао, аз се загубих между другото в една мина. Между другото се загубих в една. Иво, спри клипчето, айде да продължаваме. Това ще продължава. Пъти! Мога да се спра мама му да идва. Или карта на старци. Ма как се спира това клипче? Трябва да цъкнеш това и то се спре. Той е изгубен. Абе, то не се спира. Защото е пич. Оли, Иво, сега те гледат как. Да, как само че да спра клипа. Ще гледа, зараз ще почекате малко, трябва от капанара да спре клип. Ма той даже не знае как Stop recording, press the power button to turn off the screen. може да ли го пауърчето, чакай. Не, ще прави. Вижте, че трябва. Утре. Ама изтри го и всичко ще да го тръгна.